Стои. Хей! Здравейте и добре дошли в четвъртият ми ден от хелмийската ми седмица. Моята седмица. Вашата седмица. Нашата седмица. Няма си идея. В днешното видео ще говорим за любимото ми нещо. О, преди това, искам да се извиня за светлината. Днес цял ден вали и единствената светлина, която получавам е от лампата, ето там. Така че ако съм жълта или ако ви дразни светлината, съжалявам много. Така, днес съм ви приготвила три много, много лесни, много евтини и много бързи рецепти, които можете да си приготвите за Хелоуин. Дори рецепти е силно казано, тъй като просто съм направила нещо съвсем елементарно. Но съм студент. Keep that in mind. Използвала съм най-основни неща, нещо, което може да се намери във всеки магазин. Всичко е лесно за правене, всичко става доста бързо, но и вкусно. Така че започвам веднага с рецептите. Пак казвам, не очаквайте нещо вау, но предлагам някакви идеи, до които съм стигнала сама. Така че ако сте студент или ако сте ученик и нямате много доходи, най-добрите приятел съм аз. Първото нещо, което направих, бяха чудовища от ябълки. По-скоро остана чудовища от ябълка. За целта са ми необходими няколко ябълки, колкото искате, и фъстъчено масло. Това е. Естествено, може да импровизирате, може да добавите още неща, но аз се оправих само с тези двете. Първото нещо, което трябва да направите, е да разрежете ябълката на две и после от всяка половинка да направите още една половинка и от тази половинка да изрежете нещо като квадратче. Може да видите как го правите, като си нямам идея как да го обясня. И после да изкарате тази част, която сте отрязали, и ще ви остане нещо като отворена уста, празна отворена уста. Да, намазвате това нещо с фъстъчено масло. И след това добавяте зъби. Като зъбите, които аз направих, бяха от вътрешността на ябълката, която бях премахнала. Просто отрязах по-дълги лентички и ги запих във фъстъчното масло, така че да изглежда като уста. Не знам колко ясно обяснявам, но може да гледате всичко нагледно. Това едва ли не е успешното нещо, което съм правила, но използвам възможно най-малко продукти и гледам да е най-лесно, така че това е крайният резултат. И ако не прилича на уста на чудовище, съжалявам. Стана бързо, беше лесно и беше вкусно, така че thumbs up. Това беше много кринч. Второто нещо, което направих, бяха човечета, може би, не знам как да ги нарека, ще ги нарека горски духове, понеже звучи много хелоуинско и приказно. Да, за тези горски духове използвах, сериозно ли ги наричам така, използвах хляб, обаче не знам как се казва, като криспи бред, т.е. като сухари, ама не точно сухари. Та, използвах това нещо и ги намазах с авокадо. Съветвам ви, много ви съветвам, към авокадото да добавите лимонов сок и черен пипер. И след това взех морков, нарязах такива кръгчета като очи, внимателно, поставих ги в горната част на това хлебче и после направих уста от грах и сложих очи също от грах. Беше доста лесно, не е особено страшно, горските елфи не трябва да са страшни, така че перфектна работа свърших. И да, е лесно, но пак става за последния момент. И беше вкусно, така че не ме съдете, опитах, дадох всичко от себе си. Taste test. И последното нещо, което направих, бяха палачинки. Но рецептата за палачинките не съм я снимала, тъй като палачинките всъщност ми бяха подарък от приятелка. Но тя ми прати рецептата, така че ще я сложа долу в описанието, ако искате да си направите същите палачинки. Да, тези палачинки реших да ги украся по-хелоуински, като отново използвах фъстъчено масло, черен шоколад, ябълка и банан.
Може да видите какви неща направих. Опитах се да изрежа различни формички, да добавя очи, уста и такива неща. И се получиха доста сладки и забавни палачинки. Така че, ако имате желание да експериментирате, давайте. Аз просто ви предлагам някакви много лесни основни идеи. От тук нататък вече вие можете да направите каквото си искате. Тъжно. Но да, това е което успях да направя, тъй като не разполагам нито с много време, нито с много средства и съвсем простичко е, но пак може да ви накаже да се почувствате по-добре или поне в хилмиско настроение. Ще се видим утре в петият ми епизод от хилмиската седмица. Пращам бецеловки. През това време вие може да ми разказвате вашите страшни истории и да ми пращате снимки, ако случайно направите някои от тези неща. Много ще се радвам да ги видя. Така че да, приключвам наистина. Хайде! Чао! А също така, ако искате да гледате другите серии от тази поредица, влезте в плейлиста Хелоуин 2018 година и гледайте всичко, което съм направила до момента и всичко, което ще направя след това.